Общинският съвет в Разград прие решение за изработване на проект за общ устройствен план. По този начин ще се създаде нормативна основа на териториалния обхват за пространственото и демографското развитие на общината в следващите 20 години. Изработването на ООП на Разград е необходимо с цел създаване на оптимална пространствена и функционална структура за интегрирано и координирано развитие, изграждане и комплексно устройство на града в хармонично единство на урбанизираните структури със съществуващи природни и антропогенни елементи, специфичните социално-економически условия при отчитане на регионалните характеристики. Съгласно член 125 алинея 1 от ЗУТ, проектите за общ устройствен план се изработват въз основа на задание, включващо при необходимост топорен план, както и на допълнителна информация, свързана с устройството на съответната територия, осигурена от общините, Агенцията по геодезия, кадастър и картография, централните и териториалните администрации и дружества. Беше предложено Общинския съвет да приеме и едно допълнение към проекторешението за изработване на общ устройствен план. След текста необходимо е разширение на велоалейната мрежа, като се изгради цялостна непрекъсната система от връзки, да се добави следният текст. Но и разработването на варианти за нови велосипедни и пешеходни алеи с цел транспорт до индустриалните и производствени зони в град Разград, надграждащи съществуващите велоалеи в ос Север-Юг, градски парк ЖК Орел и Изток-Запад, археологически резерват Абритус, велоалея за местността Пчелина, както и варианти за транспортна свързаност с вело и пешеходни алеи на град Разград, с село Гецово, село Стражец, село Ушинци, село Поройще. Беше поставен въпроса за необходимостта от актуализиране на списъка с недвижимите културни ценности. Предполагам, че при разработването на общия устройствен план на града, те ще бъдат подробно разгледани и при необходимите насоки ще бъдат актуализирани, защото една немалка част от тях така не съществуват, отдавна не са съществували, има неточности, които са направени през годините далеч назад, са декларирани като културни ценности някои от тези недвижими имоти, а всъщност последствие не са направени необходимите постъпки, които се изискват по закон, за да се уреди техния статут. Направените предложения от общински съветници бяха приети, като бе взето и решение на следваща сесия да се създаде временна комисия, която да събира идеите на гражданите във връзка с изработването на общия устройствен план.